За своята принцеса, за Ария, за най-красивото дете в целия свят специално, за принцеса Ария! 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 И така, от бабата. Прабабата. Чо генси прабаба и чевелда. Абе най-модерните парфюми бе, до Анага. Ария! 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 И така, соло. И така соло. Пристигат още 50 точки Пристигат още 50 точки. от най-модерния баща специално, който поздравява само Ария! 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 Мона Лиза! И Латифата! Мона Лиза! Латифата! И така, поздравя много специално за малкият тарикан. Само за него оригинално. Айде Ария! продължаваме. Ария! И така, много специален поздрав. Много специален поздрав камерата, да снима най-добрата камера. За първи път ще направим гечека много специално. Само за Ария. Очаквайте скоро. Няма криза. Парада влиза. И няма криза. Парата влиза! И няма криза! Парата влиза! И няма криза! Парата влиза! И няма криза! Парата влиза! И няма криза. Парата влиза! И няма криза. Още 20 евро! Още! И Хайде! още пари ми И няма криза. стига! Парада влиза. И няма криза. Парада влиза. И няма криза. Парада влиза. Няма криза. Парада влиза. И няма криза. Парада влиза. И няма криза. Парада влиза. Няма криза. Няма криза. И няма криза. Парада влиза. И няма криза. Още 20 евро за оркестра! Айде с малкия принц, много специално! И така пристигат още 10 евро за оркестра. Айде оригинално, с малката принцеса, за Ария и